Здравейте, уважаеми зрители! След като дълго време ви занимавах с наши вътрешни дела, които не интересуват външния свят, мисля, че е крайно време да се потопим в международната политика или, както е казал великият български държавник в едноимената си книга, време е да се потопим в голямата политика. Знаете, това е книга на Желю Желев, голямата политика. В голямата политика. Та така и аз като Желю Желев, двамата големи, нали, хора на България, аз и той, се потапяме в голямата политика. Скъпи зрители, доста време бяхте заливани от медийните вълни за това как Русия се бъркала в изборите на Съединените американски щати. От любимите ни медии разбрахме, че лично Путин всъщност бил гласувал за Тръмп. Даже май той бил купувал и гласове за него в циганската махала на Чикаго. Полицията дори в щата Аризона били засекли колата на Путин да се върти подозрително в ромските махли. Знаете, в Аризона има доста ромски махли, които така, срещу някакви парички, вършат определени неща по изборите. Защитени свидетели пък твърдят, че лично Путин им предлага по 50 рубли на глас, за да гласуват за Тръмп. В края на изборния ден пък всички мексиканци в Тексас с чисто новички 50 рублови банкноти се редели на опашките в кръчмите и се наливали с текила. По подобие на нашите, знаете, ромски махали. Руският натиск обаче в подкрепа на Доналд Тръмп не се изчерпва само с купуването на гласове в ромските и мексиканските махали. Според запознати експерти, Путин лично е разпоредил космонавтите от Международната космическа совалка МИР, Сергей Авдеев и Юрий Батурин, да водят подривна и пропагандна война. Изпълнявайки мръсната политическа поръчка на Путин, космонавтите, използвайки служебното си положение, разхвърлят листовки над американския континент. Всеки път, когато космическата станция минавала на Съединените американски щати, за конспирираните агенти на КГБ Сергей Авдеев и Юрий Батурин разхвърляли листовки и агитационни материали за Доналд Тръмп. Всеки път, когато Земята се завърти, те минават над щатите, пускат листовките и след това пушат цигари и се правят, че нищо не се е случило. Нещо повече. Да ви кажа, случайно минаващи галактически стопаджи забелязали, че Международната космическа станция МИР била налепена с агитационни материали на Доналд Тръмп. А кой може да ги налепи тези агитационни материали? Естествено, тези двамата агенти на КГБ. Както виждате, драги зрители, все неоспорими доказателства, че Русия се е месила и продължава да се меси във вътрешните работи на Съединените американски щати. Това е ясно доказано, фактологическо, както ви казах, с достатъчно силни аргументи преди малко. Но да видим сега какво става с руските избори. Дали САЩ се месят в вътрешните работи на Русия? Аз не вярвам, но нека поразсъждаваме. Преди броени дни на един любимец на щатите в Русия, Алексей Навални, беше отказана регистрация в изборите за Русия, президентските избори. Заради осъдителна присъда за корупция. Всъщност, американският приятел Навални е осъден за дела за неща, които е сътворил много преди да се изживява като непоколебим опозиционен лидер. Всъщност, той тогава е бил обикновен държавен чиновник. Той тогава е присвоил 400 000 евро според руския съд при сделка с дървен материал. Използвайки служебното си положение като държавен служител през 2009 година, той е продавал на определени клиенти дървен материал на по-ниска цена и така се облагодетелствал с 6-цифрената сума. Това е доказано от руския съд. Той е бил общински или държавен служител и го е направил. Доказано от съда. Но руският съд явно не е така, не е достатъчно, с достатъчна тежест пред американското правителство. И тази подробност не се счита от американците, които не смятат, че трябва да се съобразяват с САЩ. Извинявайте, с Русия. Какво мислите, че американците си замълчаха ли? И оставиха руското законодателство да се разиграва коня както си иска? Не, напротив. Навални може да разчита на американските си приятели. Те веднага се опълчиха срещу своеволята на руската правосъдна система, срещу собствения си приятел. Дори излязаха със специално изявление по случая. Тоест от Америка излязаха със специално изявление за нередностите в руската правосъдна система, която не искала да регистрира техният кандидат за президент. Не че искат да се бъркат хората във вътрешните работи на друга държава,
но го правят и така от добро сърце, от едно вътрешно вродено, както знаете, изконното чувство, американско чувство за справедливост. Както е казал великият поет, сърце мъжко и юнашко не може да трае правосъдие да беснее над верния му приятел. Ето какво казва, между другото, Путин по въпроса, много кратко, много синтезирано го казва в рамките на няколко секунди. Руският президент Владимир Путин заяви, че опозиционният лидер Алексей Навални бил изборът на Съединените щати за държавен глава на Русия. Затова Вашингтон протестирал, че блогърът не бил допуснат до участие в президентските избори през март. През декември Централната избирателна комисия на Русия не разреши на Навални регистрация за изборите, с мотива, че той е неизбираем, поради издадената условна присъда срещу него за злоупотреба с общински средства. Путин, който ще се бори за четвърти президентски мандат, описа критиките на Съединените щати срещу решението на ЦИК на Русия като груба намеса във вътрешните работи на страната му. Да, благодаря. Всъщност, да, той е общински служител, не е държавен, както казах преди малко. Общински служител е бил тогава, когато е направил тази злоупотреба, но това не променя факта на самата злоупотреба. Повече от това, което каза Путин, аз не мога да добавя. Не е и моя работа да оценявам кой е прав и кой е крив. Но принципно тази позиция е правила според мен. Кои са другите държави, че да се месят в правосъдието на съвсем различна държава от тяхната. Нека видим и мнението на проамериканската телевизия BTV, която в интерес на истината все пак ни загатва, че в Навални може би има нещо нередно. А в Русия присъда лишава един от най-яростните критици на Владимир Путин от правото да се яви на президентската надпревара до година. Алексей Навални беше осъден по делото за кражба на дървен материал. Съда обяви 40-годишния юрист за виновен по делото Кировлес. Той е обвинен, че през 2009 година е продавал дървен материал от държавната фирма на цени под пазарните. Така ощетил държавата с около 250 000 евро. Обвинението иска условна присъда от 5 години. Навални твърди, че процесът срещу него е политически. Опозиционерът многократно е задържан по време на антиправителствени демонстрации. Преди дни Европейския съд за правата на човека осъди Русия по казуса Навални и разпореди държавата да му изплати 50 000 евро за нанесени морални вреди. Да, естествено, ако не се произнесе Европейския съд, значи нещо не е наред. Европейския съд е Европейският съд. Този фактор, разбирате ли, ни го повтарят навсякъде. Той има мнение за всичко. Той разбира от всичко. Но, като оставим това на страна, наистина има нещо наредно при видния опозиционер Алексей Навални. Но това не пречи на така всезнаещия Европейски съюз да се произнася, между другото, и по тази тема. Не че му влиза в работата, но е така от добро сърце. Както има една поговорка в Северозапада, на всяко гърне меродия. Или Магданоз, както му казват на другите места. Така както на всеко гърне меродия, европейските чиновници имат мнение по този въпрос. Освен Европейският съд, така наречен Европейски съюз, който по подобие на македонистите си краде история, всичките европейски институции всъщност са едни институции от едни чиновници, които крадат история и казват, че са били всъщност европейски. И така, да видим какво се произнася Европейския съюз. Европейският съюз. Какво пише в сайтът Факти? Европейският съюз скочи на Русия. Решението на Централната избирателна комисия в Русия да не допусне Алексей Навални до участие в изборите за президент до година хвърля сянка върху политическия плурализъм страната и поражда съмнения за демократичността на избора. Това се посочва в изявление на говорителя на Европейската служба за външно действие. Аз даже не знаех, че имало такава служба европейска за външно действие, но явно и тази служба си има някаква функция, взимат някакви заплати и трябва да се произнасят по това какво става някъде по света. Те си имат мнение, както ви казах, за всичко. Ни по-малко, ни повече. Ясни и категорични са чичковците от Брюксел. Осъждат Русия, осъждат Руското министерство на правосъдието, сигурно осъждат руската правосъдна система, осъждат всичко, осъждат. Защо? Защото не е Навални, техният президент. По-скоро президентът на техните началници в Америка. Така, знаете, че когато брюкселското колело се завърти един път, знаете, голямо, при часовника голямото колело, като се завърти един път,
малките колеленца почват да се въртат като латерни пет пъти. Тоест, българските вече колеленца почват като латерни да се въртят и да пищат пет пъти повече. Нека да видим какво пишат и в нашите медии. Ето, не допуснаха Навални да конкурира Путин. Ни повече, ни по-малко. Това е целият извод от всичко, което се случва. Че просто не допуснаха Навални да конкурира Путин. Така. Ето го и тук. Другото. Руската ЦИК спря опозиционния лидер Навални за участие в президентските избори. Тоест, обърнете внимание, не пише руската ЦИК спря осъденият Навални да участва в президентските избори, защото той е спрян, защото е осъден, а не защото е опозиционен лидер. Виждате, като се завърти в Брюксел, като се завърти в Вашингтон един път колелото, в Брюксел се завърта 5 пъти, а след това в България се завърта 15 пъти медийното колело. Виждате, че никой не се бърка явно в изборите в Русия. Тези хора са едни добронамерени, които са много загрижени за руския народ и така, макар да ви се струва, че истеризират, те всъщност са много така благоразположени и мислят за доброто на всички. Вие вярвате ли го това? Аз лично не го вярвам. И нека не вярваме на нашите медии, а нека малко повече да разсъждаваме. Благодаря ви за вниманието и лек успешен ден ви пожелавам.